През последните години успях изцяло да променя представите ви за дълбоко тъканен масаж. Мисля, че дойде време да превърта играта. Дойде моментът да разгърна пълния си потенциал и да трансформирам възприятията ви за останалите видове масажи. След всяка терапия ще изпитате нещо уникално. Не просто физическо облегчение, а дълбоко преобразяване, което ще охване тялото и ума ви. Знам, че сте готови за нещо ново. А вие знаете, че аз мога да го дам. Но за целта ще имам нужда от екип. Екип, който да не работи за мен, а заедно с мен. Започвам селекция на терапевти с или без опит, които ще преминат през няколко седмично интензивно обучение на професионално ниво по моя методика и правила, отделяйки специално внимание при изучаването на всеки един детайл. Терапевти, които ще дават максимум от себе си и ще творят със сърце. Ще открия и ще изкарам заряда, който всеки един от тях носи в себе си, за да бъдат по-уверени и вярващи във възможностите си. Това ще е нужно, за да дадете едно по-качествено и професионално отношение на клиента, защото той го заслужава. Знам, че всеки може. Нужно е само да го пожелаеш истински. Аз мога да те науча, защото знам как.